Дядо и ряпа от Ран Босилек. Дядо белобради ряпа взе да вади. С две ръце я хваща, силно се напъва, пъшка и опъва, тя се не поклаща. Дядо баба вика: тича баба Мика, тича дяда хваща. Двамата напъват, ряпата опъва, тя все не поклаща. Баба внучка вика: малката иглика припва, баба хваща. Трима се напъват, ряпата опъва, тя се не поклаща. Внучка Шарка вика: Шарко за иглика се юнашки хваща. Четирма напъват, ряпата опъват, тя се не поклаща. Шарко Маца вика: Маца от зимника тича и се хваща. Петима напъват, ряпата опъват, тя се не поклаща. Най-после Писана виква и Гризана. Гризана се хваща. Здравата подхваща. Дружно се напъват, пъшкат и опъват, ряпата измъкват, вкъщи я замъкват. И там всички с нея сладко се гостили. 3 дни яли, пили и се веселили.